Планини от сняг са натрупани в разделителните ивици на кръстовищата в Добрич и крият опасности за водачи и пешеходци. Те ограничават видимостта и създават предпоставка за катастрофи, отплакаха се шофьори. Водачите споделиха, че положението по всички улици в града е едно и също. Аз от село идвам там. Близко село Козлодовица, но общо страшно. Но града е по-страшно дори от село. На кръстовищата просто не са виждал тия камари. Някъде влизаш в кръстовището и въпреки, че си с предимство, другия идва. Точно на кръстовище, където се разминаваме, там се натрупа, няма видимост да се пресече. Кой ден е? Трети, четвърти? Слънце навън са на асфалт, а тук изграда е нещо страшно. Нито са изхвърляни тези камари. Нали виждате, тук съм било, аз избягах. Аз смятам, че каквото са се изключили договор, хората са се изчистили. Това, че не е изключен договор да се изчистят и тези улици, това е съвсем различно нещо, което не зависи от нас. Шефът на снегопочистващата фирма Георги Иванов не отрече, че състоянието на пътищата е такова и обясни, че вината за това е в архитектите на града, които не са оставили буферни зони, където да се натрупва снега. Сега единственото решение на проблема е снегът да бъде извозван извън града. Услугата обаче е много скъпа и не е ясно дали общината може да се я позволи, коментира той. Стана ясно още, че спестените средства за почистване от предходни години вече са изчерпани, тъй като фирмата работи тази година още от месец ноември. Заместник кметът архитект Боян Коларов обясни, че в момента по-важни са малките улици и до ден-два ще се справят. Той допълни, че търсят още техника и обеща от понеделник да започне изнасянето на грамадите сняг, натрупани по разделителните ивици на кръстовищата.